Господин Губчев, мнението на тази първа проверка за годината? Еми, ние специално това, което търсихме, мисля, че се получи. Искахме много да... Чисто бегова работа ни чакаше и се получи. Мисля, че доста ангажирано се движих. Въпрос на... На време е да изчистваме другите работи. Доволен ли сте от подготовката до този момент? Въпреки условията, които са тук в Стара Загора, това, което искахме да направим, се получи. Аз специално искам да благодаря на хората, които се грижат за терените тук. При нас видяхме как се бяха справили. До тук всичко е окей. И даже аз се радвам, че са такива условията. Предвид условията, физически знаем, че наблегнахте тези първи една-две седмици. Така, доволен ли сте чисто бегово? Ми, то мисля, че се видя. Не? Ние нямаме сила, краката са тежки, но това ни беше целта на нас. Първите дни до сега на това наблягахме. За сега всичко е окей. Най-важното е, че всички са здрави. Няма контузии. Вили Филипов е вече в Румъния. Ще търсите ли него заместник? Поне такава информация е влизала в мен. Заместник на Венелин Филипов? Той има два или три матча. Смисъл на този пост като защитник? Не специално на този пост. Разговаряме с няколко човека, но нищо конкретно не мога да ви кажа. Добре, благодаря.